Здравейте, приятели! Понеделник е и е време за психологическо предизвикателство. Тази седмица ви предлагам да потърсим кои са онези ситуации и хора в живота ни, които предизвикват страх в нас. Когато се страхуват, телата ни се свиват, парализират се и се дърпат назад. Казваме, че движението на психотелесния поток е назад. Все едно ни спира и ни казва: не отивай, не мърдай, стой на едно място. Задачата за седмицата е да открием кои са онези ситуации и хора, които предизвикват тези психотелесни реакции в нас. Няма да ги търсим с аналитичния ум, а с тялото си. Така имаме шанс да се докоснем до емоции, които в момента са неосъзнати. Наблюдавайте кои ситуации и хора около вас напрягат тялото ви и ви карат да се дърпате назад, или какви съни ще сънувате с това движение. Когато сте разпознали кои са, опитайте се да локализирате къде в тялото ви е събрано най-голямото напрежение и ако може да го отпуснете. Така, полека-лека даваме шанс на нашето тяло да създава нова реакция и нашия психотелесен поток се отблокира. Повече свобода е равно на повече енергия, което означава и повече здраве. Пишете ми в коментари какво сте открили. Последвайте ме във Facebook и Instagram за следващото предизвикателство.